Добре дошли в Бреша, град, за който малко се говори, но точно за това има толкова много да разкаже. Тук не откриваш Италия от картичките, откриваш Италия такава, каквато е. Пласт върху пласт, век върху век. Рим, който още диша под краката ти, средновековие, което не е изчезнало, а просто е замълчало, и един град, който не се опитва да ти се хареса, но остава с теб. Ако търсиш нещо повече от просто красиви гледки за снимки, ако търсиш смисъл, история и истинско италианско усещане, Бреша ще ти ги даде. Без шум. Това е из Италия с краси. Андямо! Започваме още с самото сърце на Бреша, на пияца Пауло VI, и тук всъщност започва истинският разказ за този град, защото пред нас стои нещо, което е рядкост не само за Италия, а и за Европа. Две катедрали, разположени една до друга. Отляво е Дуомо Векио, известна като Ротондата. Построена е още през 11 и 12 век в романски стил, върху още по-ранни християнски основи, като кръглата й форма е наследство от античната традиция и ранните християнски баптистерии, кръщелници. Ако слезем под нивото на днешният град, ще открием крипта с останки от още по-стар храм, който показва, че тук има непрекъсната религиозна традиция повече от 1500 години. Само на няколко метра от нея се издига Дуомо Нуово, започнато през 1604 година в контекста на контрареформацията и е завършен едва през 19 век, което обяснява смесицата от ренесансови, барокови и неокласически елементи, както и внушителния купол, който днес доминира силуета на Бреша. Най-важното тук обаче не е просто архитектурата, а изборът. Новата катедрала не заменя старата, а съществува редом с нея. Нещо изключително рядко, защото в повечето градове новото изтрива, заличава старото. Това място концентрира в себе си цялата история на Бреша. От римската Бриксия през средновековния град до по-късните епохи, които не разрушават предишните, а се добавят към тях. Тук виждаме два различни свята. Едната катедрала е масивна, тъмна и интровертна. Другата е светла, отворена и търсеща величие. И точно в този контраст можем да разберем духа на Бреша. Един град, който не избира между минало и настояще, а ги съхранява едновременно. Тук е и Палацо Бролето, най-старият запазен обществен и административен дворец в Бреша и едно от местата, от които реално започва гражданската история на града. Името Бролето идва от средновековен термин за открито пространство или двор, където са се събирали гражданите, а по-късно думата започва да обозначава и самата сграда на общинската власт. Първоначално строителството започва още през 12 век, в периода, когато северноиталианските градове изобщо се самоорганизират като комуни и започват да управляват сами себе си. Извън пряката феодална власт, което прави това място символ на зараждащата се градска идея за автономия. Архитектурата, която виждаме днес, е резултат от множество разширения и промени през 13-14 век. Характерните аркади, вътрешния двор и кулата са типични за ломбардската средновековна традиция, в
която функцията е на първо място, а естетиката следва структурата. Тук е и Пиаца Витория, едно от най-необичайните пространства в Бреша, създадено през 30-те години на 20 век, като част от мащабен урбанистичен проект от времето на фашисткия режим на Мусолини. Когато историческият град е частично разрушен, за да се отвори място за нова, монументална и идеологически натоварена архитектура. Тук всичко е различно. Мащабът, линиите, усещането за контрол и ред, типични за рационализма на фашистката епоха. И точно в този контекст, почти като контрапункт, се появява нещо странно – носорогът на Пиаца Витория. Съвременна скулптура, която на пръв поглед изглежда като странен елемент, но всъщност носи силно послание. Носорогът, озаглавен Il peso del tempo sospeso, тежестта на спряното време, е образ, който говори за нещо извън конкретния исторически момент, за тежестта на историята, която не изчезва, а остава дори когато пространството около нея се променя. Когато говорим за Бреша, няма как да пропуснем кухнята. Тя е силна, земна и дълбоко свързана с традициите на Ломбардия, с продукти, които идват от планината, от равнината и от езерата наоколо. Днес ще имам възможност да я опитам в остерия Осте Собрио. Място, което носи духа на съвременната брешанска кухня, но стъпва здраво върху традицията. Ще се съсредоточа върху две характерни ястия – касончели ала брешана, пълнена паста с богата плънка, сирена, галета, подправки, с лек сладък нюанс. Ще видя как ще я приготвя тук. Обикновено се поднася с много масло и градински чай. Вкус, който е типичен за региона и носи усещане за домашна кухня. Другото, което ще опитам, е талята ди манцо. Това е телешко месо, приготвено с уважение към продукта, с минимална намеса термична, за да се запази неговата естествена текстура и вкус. Разбира се, тук не можем да пропуснем и местните вина. Районът около Бреша е особено популярен с Франчакорта, известен е със своите висококачествени, пенливи вина, както и с добри червени вина, изобщо от вътрешността на Ломбардия. Честно казано, с удоволствие бих си позволил чаша, защото това е част от цялото преживяване, но аз съм на работа, за разлика от хората, които идват тук с мен и те, разбира се, могат да се отпуснат, да се насладят напълно на вкусовете, без да мислят за нищо друго, освен за момента. Бреша често остава малко в сянката на по-популярните градове в Северна Италия, но всъщност говорим за сериозен град, като мащаб и като значение. Населението му е около 200 000 души, в самия град и над 1 милион в провинцията, което прави Бреша една от най-важните урбанизирани зони в Ломбардия след Милан. Това е един силно индустриален и икономически активен център, известен с металургията, с машиностроението и с производството.
но същевременно запазва историческото си ядро с изключителна културна стойност. Нещо, което малко хора очакват, е, че Бреша разполага със собствено метро. Модерна, напълно автоматизирана линия, открита през 2013 година, която обслужва града от север на юг. Това е едно от малкото метра в Италия, извън най-големите градове, като Милано, Рим и Торино, и е ясен знак за нивото на развитие и организацията на града. Именно този контраст прави Бреша интересна. От една страна древен град с римски корени и средновековна структура, а от друга съвременен, добре функциониращ град с модерна инфраструктура и високо качество на живот. Пиаца де ла Лоджа има и онзи страховит, по-тежък пласт история, който не се вижда веднага, но е дълбоко вписан в паметта на града. На 28 май 1974 година тук се провежда антифашистски митинг, организиран от синдикати и граждански организации, когато по време на събитието избухва бомба, поставена в кошче за отпадъци под аркадите на площада. Взривът отнема живота на 8 души и ранява повече от 100. Превръщайки се в един от най-тежките атентати в Италия по време на така наречените Анни ди Пиомбо, годините на оловото. Период на политическо насилие, на тероризъм и дълбоки обществени разделения през 60-те и 70-те години в Италия. Атаката в Бреша е насочена срещу гражданско събиране и остава символ на напрежението между различни идеологически сили в страната. Като разследването продължава десетилетия и се превръща в част от по-широкия дебат за тероризма и отговорността в този период. Днес на площада има мемориални плочи, които напомнят за жертвите и всяка година на същата дата Бреша спира, за да ги почете. Това място, което на пръв поглед изглежда спокойно и хармонично, всъщност носи в себе си и спомен за огромна трагедия, която променя града и добавя още един важен слой към разбирането на неговата съвременна история.
Това беше Бреша, или поне нейният най-първичен пласт. Град, който не се разкрива изцяло от първия път, а остава с усещането, че има още много да ви покаже, много да ви разкаже, още много да ви даде. Бреша не е просто дестинация, тя е преживяване, което се натрупва, точно както и нейната история. Ако искате да я усетите истински, не просто да я видите, а да я преживеете, в линка под описанието ще намерите контакта на моя доверен партньор за индивидуални пътувания. Свържете се с него и заедно ще организираме вашето незабравимо пътешествие из Северна Италия. Аз съм Краси. Ариведерчи, апресто.